Така, в студиото сме вече с Пламен Пасков. Той ви е познат изследовател, който опровергава основните лъжи в българската история. Това е поредицата големите 5 лъжи в българската история. Днес ще се занимаем с въпроса лъжата, че България е основана 681 година и то от хан Аспарух. Пламен Пасков. Ако трябва да започнем, предлагам да видим първия слайд, за да може да стане ясно на какво се опираме в обвинението, че това е лъжа. Ще помоля апаратната да пусне първото. Това е сканирана част от учебник по история. Един фрагмент, да, и за да може да бъде по-видимо на зрителите, ако обичате, дайте следващия слайд, за да видим самия текст. Накратко, самият текст казва, че в резултат на един мир 681 година имаме създаване на държава България. Какво означава изобщо цялата тази теза, която е изложена в учебниците по история? Тя означава 4 неща. Първо, че има дошлячество, т.е. има българи на едно място, те идват на друго място, където преди това е нямало българи. Това е идеята. Второ, има съюзяване, както току-що видяхте с славяни, които ще разглеждаме следващия път, има ли изобщо такова нещо, още повече по това време. И третото, което е този техен съюз, видите ли, по някакъв начин бил създал държава. Кога може да бъде създадена една държава? Това е най-простият, най-ключовият, най-логичният въпрос, който всеки нормален здравомислещ човек трябва да се зададе. Едно нещо се създава тогава, когато го няма. И една група хора се появява на едно място там, ако преди това ги е нямало. Това са простите постулати, без които не може да се върви напред. Ако погледнем обаче на следващия слайд, ще видим нещо интересно. Преди малко ставаше дума за създаване 681 година. А тук виждаме как Константин Багрянородни пише, че в 7 век България е била под римска власт. Значи вече имало България. Вляво виждате документа, той е изписан както на гръцки, така и на латински. Тоест ние и тук винаги спазваме правилото казал, показал, доказал, за да бъдем достатъчно убедителни и да не твърдиме, както някой от нашата работна група се шегува, че голяма част от съвременните историци пишат и защитават дисертациите си в резултат на лични размисли на чашка чай или някакво друго питие. Ето го документа, който иска да спори с документа. Ако погледнем на следващия слайд, ще видим нещо много интересно. Това е от 7 век. Константин Апамейски, презвитер на провинция Втора Сирия, говори на събора в Константинопол относно именно тази битка. Битката с България. Няма с новодошли хора, няма с мръсно племе, няма такива неща. Има държава вече България. И съвсем ясно, с червено нарочно съм оставил долу, е оказано защо фактически е била тази битка. Битката не е за създаване на държава. Битката е между тези, които изповядват една и две воли. Битката е религиозна, битката е теологическа, битката е за версии на християнството, което пък опровергава още една от другите големи лъжи, които няма да има възможност днес подробно да разгледаме, кога изобщо е християнизирана България, българите и нашите владетели. На следващия документ ще видим на следващия слайд ще видим самия документ, за да можем да доказваме. Когато сме показали един текст, да, ето го, това е самия текст от Гиби. Както виждате, отляво е на гръцки, отдясно е превода подчертано с червено на български и отдолу естествено има някои забележки, които предполагам, че в момента ще бъде трудно да се види. Значи какво става? До тук имаме вече създадена държава България, с която Източно-Римската империя воюва с цялата си войска, търпи поражение от тази уж смешна малка орда или там, не знам, смешни малки кончета или малка група хора, които на някакво остров, че видите ли, в делтата на Дунав даже са били скрили, че как стават тези неща без оръжие за масово поразяване, става непонятно. Но ако погледнем на следващия слайд и на следващите документи, ще видим, че всичко си има съвсем нормална здрава логика. Всички тия исторически процеси протичат не така, както на някой днес му се струва над някакво питие, а както е. Тоест, за основа, за фонд сме сложили именно самия документ. Това е така наречения равенски космограф от 6 век. Текста, който е даден оголемено на латински, отдолу е превода и горе вдясно виждате с червеното каре точно самия превод. Тоест винаги доказваме какво казваме. Става дума за следното, че Тракия, Македония, Долна Мизия само българи живеят в 6 век. Какво става с дошлячеството от 681 година? Какво става с новодошлите? Какво става с създаването на България?
почва да става вече неясно. Ако погледнем на следващия слайд, ще видите продължението на този хронограф, който вече е в географски вид. Да, именно това. В червеното заградено ще го видим след малко оголемено. Тук картата, уточнявам, е 90 градуса наклонена, т.е. Гърция е надясно Пелопонес. Това отгоре над червеното заградено е Черно море. И дайте, ако обичате, следващия фрагмент, за да видим какво точно има там. А там има българи. Тоест 6 век, ето е Тракия, вляво е река Дунав, отдолу се вижда река Янтра, вижда се Мизия Секунда, т.е. втора Мизия, и Мизия Инфериор, т.е. долна Мизия. И съответно виждаме и българи. Отново уточнявам, това е равенски космограф от 6 век, 100 и нещо години преди така нареченото идване и така нареченото създаване. Това може да се приеме за някакъв, да знам, някой може да каже, тази карта е съвременна, някой възпален националист или патриот или родолюбец нещо е подсказал, платил, направил. Картата изглежда като от времето на Гутенберг, когато хората вече са печатали и рисували с добро качество. Има нещо, което не е достатъчно убедително. Добре, продължаваме тогава с убедителността. Ако обичате на следващия слайд, ще видим какво е казал Йоан Никилски. Той казва, че Мизия, това е провинция България и това става по времето на Анастасий. А самия оригинал е по Зотенберг. Да дадем малко време на зрителите да прочитат спокойно текста, за да видят, че става дума за описание на доста подробни и доста богати на военни действия в това отношение събития в 6 век, 100 и нещо години преди и така нареченото идване на така наречения Спарух. И нещо много любопитно. Ако покажем на следващия слайд, ще видите същата тази хроника, написана обаче на етиопски език. Етиопците също са православни, ако някой е забравил или не го знае. И дори в техните земи има превод на този документ, където подчертаното вдясно, в средата, приблизително с тънка червена линия, е изведено и се чете, нашата държава е написана като Велгария, което е техният начин на етиопската азбука на изписване на България. Тоест тази хроника има не само на гръцки и на латински, не искам да злоупотребяваме с времето на предаването, но има ги. Безусловно, ще бъде потвърдено в книгата, но даже и на етиопски, даже и в техните земи. Ако погледнем какво става на следващия слайд в 6 век, по времето, какво казва Теофан за времето на императора Анастасий. Ами той също твърди, че е събирал от Мизия и Тракия българи и в долния фрагмент виждате, че 538 година двама български князе в случая, в оригиналния документ, ще го видите след малко, е изписано като регес. Скобка отварям, двама владетели. Това е не само наша практика, това е практика и на спартанците. Но затваряме скобата, в момента няма да злоупотребяваме с древна Спарта. На следващия слайд виждаме оригинала на документа с оголемени точно тези фрагменти. Т.е. долно ляво започва този текст, който сме извели, а горно дясно е продължението. А в средата сме дали самия превод. Т.е. отново спазваме правилото, казал, показал, доказал. Има документ, има история, няма документ, има размисли на чашка чай. На следващия слайд искам да видим какво казва Йоан Антиохийски. Йоан Антиохийски, отново 5 век, казва, че император Зенон се съюзил с местните българи от Цариград до Адриатика. Цариград, Константинопол, днешен Истанбул го знаете къде е, Адриатика, който няма двойка по география, също знае къде е. Тоест това е целият Балкански полуостров. Да речеме, че Йоан Антиохийски по някакви причини, може би нещо се объркал, прикалил или е написал нещо, което не е вярно или за този 5 век не са му ясни нещата. Ако видим обаче на следващия слайд какво казва Комес Марцелин, пак за 5 век, пише, че българите са вилнеели и са победили при битката при Чорло, при Цурта. Това е днешното Чорло, което е на 35-40 км от днешен Истанбул. Тоест веднага възниква естествения поне географски въпрос. Ако българите тогава са победили в тази битка и са стигнали до Чорло, чий остава контрола за целия Балкански полуостров? Какво изобщо контролира империята от нашите Балкани, от нашите земи? Някой може да каже, ама да, това е една битка, при една битка се случват такива неща, може да стигне войската до там и да има някаква временна победа. Дайте обаче, ако обичате следващия слайд да видим, дали това е нещо временно. Значи в добре известната Манасиева, да, това е самия фрагмент в оригинал на същата тази битка, за да ни каже някой, че Пламени, ти пишеш неща, които ги няма никъде в документите. Ето го документ. Но на следващия слайд виждаме продължението.
което е вече от Манасиевата хроника, което би трябвало да е добре известна на повечето българи или поне на историците от българите. Става дума пак за времето на императора Анастасий V век, че българите, както виждате, вляво е фрагмента, вдясно сме дали изображението на оригинала, който пише, че българите владеят долната Охридска земя и цяла Македония. Веднага правим уточнение какво имат предвид под Македония в 5 век. В 5 век Македония не е там, където е днешната република Македония, бившата Югославска република. В 5 век Македония е Охридска Тракия. Тоест, отново в подстъпите на Константинопол. Тоест, отново до съответната Цурта или днешното Чорло. Тоест, имаме пълно препотвърждаване на думите на Йоан Антиохийски, на Комес Марцелин в Манасиевата хроника. Ако погледнем следващия слайд, искам да видим какво става пак в 4 век. Свети Иероним. Ето оригинала, цялата карта вляво, долу в червения фрагмент заграденото е оголеменото, което е вдясно и съответно 4 век, която е карта направена по по-стара карта от 3 век на Евсевий Кесарийски. Тази карта е на Свети Иероним, но тя е направена по карта на Евсевий Кесарийски, който е с около 100 и нещо години по-рано живял, така наречен баща на църковната история. Съвременният препис на тази карта се приема, че е от 12 век. Тук стана наскоро една историческа интрига в интернет от историци и други хора, които се интересуват от темата и казват, слушай, тук това нещо не е така. Този текст, Мизия, тук и България, може да е дописан. Кога може да е дописан? 12 век. Кой има интерес да дописва в 12 век Мизия, тук и България? Да, в 12 век хората са знаели, че е имало България. Но ако отворите учебници по история, ще видите, че точно в 12 век, за съжаление или по стечение на историческите обстоятелства, България няма, защото ние се излежаваме, образно казано, 165 годишното източно-римско владичество. Тоест България за известно време не е България, чакаме възстанието на братята Асеневци, за да може да възстановим своята държавност. Тоест няма такъв вариант в 12 век, когато България фактически няма, някой да седне да дописва нещо на карта за 3-4 век, че видите ли, Мизия, тук е България. Този контраргумент, разбирам, че спорим малко задочно, не издържа проверката. На следващия слайд предлагам да видим отново Анастасий Библиотекар, какво казва в 4 век, защото това е изключително силен аргумент. Отдолу виждате самия документ с подчертан фрагмента. Тоест, българите са обединили своето отечество, а не някаква чужда, завладяна, не тяхна земя, съгласно родственото им право. Това го пише не приятел, не българин, не сродник, не знам, някакъв наш родина, а го пишат нашите врагове. Че имаме родствено право да обединяваме своето отечество още в 4 век, 300 и нещо години, преди така нареченото идване на така наречените дошляци, на така наречения Спарух, преди така нареченото създаване на България. 300 и нещо години. Искам да видим следващия слайд, защото той е доста интересен. Това е един относително спорен документ, защото самият автор живее 18-19 век, както много добре виждате. Това е Поп Йовчо, това е корицата на книгата, която може да бъде намерена, стига някой да иска да прочете какво пише вътре. И това, което е интригуващото е, че той не пише както би написал някой родолюбец в тези години, когато са искали хората да бъде освободена България от османска власт и да получи своята държавност. Хората са пишели там с закръглени там 100 години, 205, 10 века, хилядолетия и така нататък. Той пише тук съвсем конкретно 1184 години преди Христа. Нещо го е накарало да напише такава конкретна цифра, а не 1000 години или 1500 години или 2000 години, както обикновено пишат хората, които приукрасяват, преувеличават или буквално съчиняват. Не казвам, че това е твърд документ, казвам, че това е документ, който безспорно заслужава да бъде изследван от профилните историци, не постоянно ние да вършим тяхната работа, защото те получават за това заплата, а цялата работна група и 5000 човека в групата в Facebook се стараят да го направят всичко това абсолютно безвъзмездно. Вадим документи, които ни бяха показвани преди, които са в свободен достъп и които ги няма в учебниците по история на България. На следващия слайд искам да видим какво пише в така наречения именник на българските владетели. Това специално е Уваровия препис. Има 3 преписа – Московски, Погодински и Уваров. Разбирам, че това е трудно за прочитане, затова ще помоля апаратната през 10-15 секунди да покажем следващите 3 слайда, където вече е изведен самия текст на
така наречения именник. Всъщност този документ, за съжаление, не се нарича така. Има голяма историческа дискусия и спор дали този документ следва да бъде признат за наш, за български, защото контраргументите, хората, които са против той да бъде прият за документ, касаещ българите и български владетели, казват: тук няма никъде думата България, тук няма никъде думата българи. Това е един документ, където се разглеждат асирийските владетели и съответно тези имена и тези календарни системи с тези изписвания са непознати днес, непознати са на сродните нам народи, на сродната нам терминология, т.е. това са контраргументите, че този документ не би трябвало да бъде прият за наш. Безусловно, част от тези аргументи са абсолютно твърди и с тях не може да се спори, но по тази логика би следвало да отхвърлим и въстанието на Петър и Асен, защото в хрониките тогава те са записани като мизийци, а не като българи. И преплитането на термините, кой какъв е в древните хроники, както видяхме в предишните предавания, много често става смесване буквално в един документ и даже в едно изречение. Ако се спомните, не българината мизиецът Симеон с присъщото нему скитско безумие, т.е. три народности се смесват, ако това са три различни народности, е посякал румеите при битката при Ахелой. В същото време в този документ имаме имена, които са достатъчно понятни, сродни, разбираеми и днес. Например, Гостун, Безмер, Тервел, Свети Тривели, има вече празник, Твирем, Винех и Телец. Както и да бъде тълкувано всичко това, понеже времето е ограничено, налагат се простите изводи. Първо, няма никъде нито един запис, нито един документ, където да имаме титлата хан. Нито един български владетел, нито един носител на информация, нито в България, нито в някакви външни източници, достоверно от епохата е носил подобна тюркска или монголска титла. Няма такова нещо. Нямаме създаване на България 681 година, защото ако именника бъде прият за български документ, тя би трябвало по календарната система да бъде съотнесена като създавана от Авитохол 165 година, което прави 1849 години до днешна дата. Това е един силен аргумент, защото голяма част от враговете на България и на българите, съвсем явни открити, казват и се подиграват: какво като имате уж 1300 години? Отново казвам, би трябвало да е 1849, а не 1300. Те казват, от тия 1300 години, ако вземем 681 година, вие половината време сте били в робство. Що за народ сте? Напомням веднага. Първо не е 1300, е 1849. Второ, Испания е била 7 века и половина, почти 8 века под сарацинска власт, което ни е попречил, т.е. 2 пъти повече от нас, да отхвърли чуждото владичество и да създаде империя, над която слънцето не залязва. Много добре би трябвало да го знаят, особено огромната част от българите, които са емигранти в Испания, учат си децата там, който не знае тук историята на Испания, поне тези знакови моменти би трябвало да се знаят. Тоест, нашата история не е предмет за национално самоунижение и липса на себеуважение. Нашата история си е достатъчно богата и истинска и ние трябва да знаем истината, а не лъжата за нея. Готов съм да отговорим на уточняващи въпроси. Аз слушам без въпроси тази лекция, защото те са наистина, твоите лекции са завършени и нямат нужда от уточняващи въпроси. По-скоро тук е един постоянен въпрос. До кога наистина, до кога няма да ще стоят тези учебници, тези източници, които сега се ползват, непроменени. И само в обобщение да кажа и да припомня на зрителите, че в момента се подготвя проект в центъра на София, там където е НДК, до сега там стоящия паметник на Старчев да бъде преработен или преформиран в паметник на така наречения хан Аспарух и вероятно тези, които го направят, ще сложат един голям грях, защото първо ще изпишат хан, което, както казваш ти, така титла няма. Аз поддържам тази теза. И освен това ще напишат, че това е създателя на България в 681 година. Той ще узаконят една лъжа. Ще узаконят тази лъжа. Какъв е начин да се борим срещу тази лъжа по-успешно? Само просвета. Само просвета, защото
борбата с българската история, отваряме една малка скоба, да не прекаляваме с времето, с истината в българската история, отдавна е надминала времето и етапа, когато това е било просто една грешна щафета на новата младата българска държава след освобождението от османско робство. Тоест тогава са взели това, което европейците са мислили за нас, че сме някакви наследници на някакви тюрки, славянизирани или дявол знае какво там, смесени, сварени в някакъв буламач, и един вид приели са го като щафета. Тази щафета обаче днес е прозрачна, т.е. ясно е, че царят е гол. Това не са новите дрехи на царя. И поддържането на подобна теза днес бие върху националното самочувствие, върху националното самоопределение. Както в едно от предишните предавания много хубаво беше казано, ние сме като деца, които не знаят родителите си, въпреки че от всякъде сме заобиколени с документи, какви са те, кои са те, и тези наши родители не са повод за срам, не са повод за унижение, не са повод за липса на самочувствие. Тези наши родители са построили нашата България 1849 години. Запишете го някъде. 681 година. Имаме само една победоносна битка. Ако всяка битка, завършила с победа за българското оръжие, беше свързана с създаване на нова държава България, колко стотин държави България ние трябваше да имаме днес? Що за безумие? И тъй като аз съм човек на действието, обичам, когато говорим за нещо и да го правим. Ето сега би се ражда една идея, която искам да я предложа. Ти кажеш, че има вече група, работна група, която работи по разчистването на тези лъжи, преодоляването на измамата и показването на истинската история на България. Аз предлагам това да прерасне, защото едно нещо като се натрупа, количествено, трябва качествено да скочи, т.е. да го превърнем в общество. И един вид, една за сега на частни начала академия за просвета, защото наистина това е пътя, просвета. Тоест, това познание да бъде представено по-концентрирано, по-насочено и в него буквално да се обучават млади хора, а когато му дойде времето, да стане и държавна политика. Но за сега да бъде като едно общество, една българска академия за изучаване на истинската ни история. Смятам, че това ще промени много мисленето много качествено ще промени и революционно мисленето на млади хора у нас и ще даде ядро за тази революция в съзнанието, за която говорим и двамата сме убедени в нея. Една истинна дума, едно истинско доказателство е в състояние да разруши 10, 15, 20 лъжовни думи. Тоест, разкъсването на мрака на дезинформацията и показването, крещението "царят е гол" е в състояние да бъде направено чрез правилото казал, показал, доказал. Когато ние използваме абсолютно всички средства на технологията интернет, на телевизия Алфа, на книгата, която събираме да правим, на социалните мрежи, това вече покрива едни аудитории от няколко десетки хиляди човека на ден. Тоест, това образование, което в момента е без подпис, без параф, без печат, но което вади истинските документи, които не могат да бъдат оспорени, не могат да бъдат отречени, текстовете не могат да бъдат преведени по друг начин, не може да бъде заобиколено, се надявам, че в близките максимум 2-3 години ще се преборим с тези троянски врати на тази лъжовна история, която от 23 години е под чуж похлупак. Разбирам, че, за съжаление, това вече звучи политическо в една чисто историческа тема, но още веднъж ще цитирам доцента Митко Арнолдов, който е профилен специалист с над 300 труда по методология на историята на нашата първа публична дискусия в Кърджали. Той каза: историята е обслужваща наука. Аз веднага се опитах да го поправя. Не би трябвало да е така. Той каза: но тя е. И това оказва човек от системата. Каза: момчета, вие сте тръгнали да събаряте най-тежкото, най-голямото. Това са учебници по история във всяка една държава. Не в България. Оставяме на страна има ли, няма ли заговор на България, няма да говорим за конспирации, говорим за практики. Практиката е такава, че учебниците по история се пишат от грантове, грантовете се пишат, т.е. грантовете се получават от тези, които ще пишат в угода на тези, които ги плащат тези грантове. Плаща не държавата, плаща външни организации. Добре, аз се ангажирам с тази идея да направим това общество, тази академия за обучаване на българската история. Това беше Пламен Пасков и поредицата 5 най-големи лъжи в българската история. Днес разгледахме лъжата, че България е създадена през 681 година и то от Хан Аспарух. Продължаваме напред.